Руки, трябва да ти кажа нещо. Ти няма да участваш в този влог. И просто ей така, във влог номер 3 решихме да ви отведем на едно пътешествие, което истински оправдава схващането, че пътуването с електромобил е само за градски условия. Хайде с нас на Корфу! 1512 км в партньорство с Volvo България и споделени с невероятният Volvo EX90. Дали успяхме да докажем отново, че Strava by Electric App е лесно? Къде точно зареждахме? Какво правихме? Кои места избрахме за вас? И как с това пътуване успяхме да станем вайрал в Instagram? Приятно гледане! 30 минути. Ще го пратя в случай, че ми падне батерията. Как стигнахме до тук ли? Ами, ей така. О, 95 км. Давай да ходим. Стигна. Не, искам само... Не, после след малко ще половин час ще звъна да ни зачакаш нека. Аре, бе, кой ме няма смисъл. Здравейте! Търся зарядна станция. И ние. Да имате опит? Не. А да имате апликейшн? И проценти нямаме. Страхотно. Ами, късмет ви желая. Човека и той ни пожела късмет. Еми, не го стигнахме. Сега сме в Гърция. Оп! И си чакаме да дойдат пичовете. Еми, бехме длъжни да опитаме. Нямаше как да не пробваме. Мога да се късаш Гърция на топ. Така, сега да обясним на драгия зрител. Случва ли се в Гърция, по средата на нищото, на 50 км от най-близката зарядна станция, да ви свърши тока. И докато се чуете как да изберете гръцка пътна помощ, спира тези, дето отговарят за сигурността на пътя. Те вече са ни видяли, че тук бедстваме. И те сега ще се обадят на пътна помощ да ни вземе. Та-да! Може би тук е момента да кажем, че ако трябва да запомните нещо от това видео, то е, когато подминете костенурката и батерията ви е на 0, винаги, преди да спрете, оставите колата в неутрална скорост. Така ще можете лесно да я натоварите на пътна помощ и да стигнете до зарядна станция. Точно толкова лесно. Понякога не е лошо да помните от коя страна е порта за зареждане. Ако не, на неутрална скорост, бутане му е майката. Но всичко идва от Значи, като искаш психика. да ти е паднало, ти скача. Като искаш да ти скочи, ти пада. Това е електричеството. Да. Значи нашето Volvo може да няма автопилот, но има топ пилот. Има Александър. Има Александър Марина. 0886 17 17 и последните две ще ги остава. Секси карс. Я кажете къде дойдохте? В Корфу! Скъпото. Скъпото. Ами, както се казва, Калимера, ден 2, Корфу.
най-важното, за което сме тук, е да тестваме рейнджа или на български пробега на Volvo, което нас много ни впечатли. Наистина е много комфортно, много е помислено. Материалите на автомобила са наистина добри. Всъщност това е най-скъпия и луксозен джип на Volvo, така че няма как да очакваме нещо друго. Да. И 5 причини 3-4. хората... Ще почна от начало. 5 причини хората да си свалят и опитат точно нашето приложение. Първо, ще обобщя аз, защото стана дълго. Значи Travel by Electric е лесно, интуитивно и не е нужно да имате 1000 приложения, за да зареждате. Нужно ви е само едно и една RFID карта. С план, поне стартер. типичен маркетинг. Шанс. Интересна е йогата тук, където се случва. Това ще го добавя. А що ти причини? Защото не съм затворила. Вътре ми е ключа. Една пица по-малко и това нямаше да се С случи. нощи я бях ял. Ние сме на А 63. тук нищо не е реги. Няма мига. Ако... Отключихте ли колата? Не. Отключихме. I can see now. I can see clearly now the rain is gone. Какво става? Ти успяваш ли да се спреш тук с колон? Сега ще се спра. Не мога да се запра. Чакай, че не го фанах я пак. Не мога да се запра. Показваме един много хубав апликейшн, който ние всъщност бихме искали един ден да бъдем тук. Зад кадър ми показват да бъда малко по-умерен. 42 кВт часа съм заредил, 3 часа и 57 минути, 17 евро! 17 евро трябва да платя! Там казуса е друг. Тя вижда ли може да спреш сесията, че там не могат? Супер.
А вие от приложението спряхте ли? Значи, за съжаление трябва да кажа, че Сашо се сети. Ужасно. За съжаление трябва да каже, Спри запис. че Александър е... Александър не е прав. Ние сме се сетили първи. Александър е страхотен. Аз ще го монтирам обратно. Тръгваме днес към Notus Beach, защото имаме препоръчена таверна там. Отиваме да видим тази таверна с красивата им розова бугенвилия и заварваме колата цялата в поръшки и решаваме, че ще минем да измием колата, защото все пак работим с нашите партньори от Volvo и колата трябва да е представителна. Спираме на бензиностанцията, измиват ни колата, тя е отново като чисто нова, както сме я взели от шоурума. Отиваме до колата да тръгнем, за да можем да се насладим на тази гледка и какво се случва, колата не се отключва. И сега за всички тези хейтери на електрическата мобилност, които биха казали, ето, много е ясно, аз такава кола няма да си купя. Накратко беше паднала батерията на дистанционното. Как се зарежда батерията на дистанционното? Слагаме го ето тук в определеното му гнездо и оставяме да се зареди. Какви са другите начини да се отключи колата, когато батерията на дистанционното е паднала? Единият е през официалния ап на колата. Влизате в апликацията, отключвате директно от нея, доближавайки телефона до предната част на дръжката на шофьорската врата. Вторият начин е да доближите ключа, както седи по този начин, отново към предната част на дръжката на шофьорската врата. И както се казва, сега панорамата верна Notus Beach ни зове. Благодарим на партньорите от Volvo, Гери Янева, спаси ни, даде ни решението за 0 време, така че да, понякога електрическата мобилност е малко предизвикателна, но в повечето случаи общността е толкова отговорна към нещата, които се случват в самата нея, че решенията излизат моментално. Но ще запазим рил за това как да си отключите Volvo, ако ви падне батерията. Със сигурност. В телевизионно интервю през 1964 година питат Алфред Хичкок, кралят на ужаса, какво за него е щастие. Отговорът му – ясен хоризонт и нищо, за което да се тревожиш. Само градивни, неразрушителни неща, защото именно когато всичко деструктивно и отрицателно е отстранено, можеш да погледнеш напред и пътят да е чист. Тогава можеш да създаваш. Това се стараем да правим и ние. Отстраняваме тревогите в така или иначе твърде песимистичното ни ежедневие. Защото сме сигурни, че когато погледнем напред, пътят е чист, а хоризонта ясен. И както Хичкок казва, няма какво друго да правим, освен да създаваме. Създаваме решения, създаваме общности, борим стереотипи и всичко това с една и ясна цел. Да докажем, че с Travel by Electric е лесно. Благодарим ви, че споделихте времето си с нас. До следващия път!